Значи, заглавието на темата за днеска е "Пази дрехата си, за да не ходиш гол". Момент само. Сега ще намаля микрофона. Говорителя по-точно. За да няма странични шумове. Така че пази дрехата си, за да не ходиш гол, та да се види срамотата ти. Това е част от стих, който сега ще прочетеме целият. Това е Откровение, 16 глава, 15 стих. Ето ида като крадец, казва Господ Исус Христос. Блажен оня, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол, та да не гледат срамотата му. И аз казвам амин на Божието Слово. Сега, думичката блажен е централната думичка или определящата думичка в изказването на Господ. И Господ казва, блажен е оня, който изпълни по-долу споменатите условия. Между другото, не знам какво значение има това понятие във вашето съзнание, но предназначението на тази думичка и на думата съвършен е да изкаже статуса на някой в небето. Какво имам предвид под статус? Имам предвид, че само блаженните и святите, само те имат право да влязат през тясната порта и да станат обитатели на небесния Йерусалим. Няма да влизаме в повече подробности за небесния Йерусалим, защо, какво. В други теми сме го разглеждали. Но ако някой иска да живее в небесния Йерусалим, не се задоволява само с това да е в рая, той непременно трябва да покрие условието или блажен, или съвършен. По принцип, ако някой е блажен, той ще е съвършен. И ако е съвършен, той ще е блажен. Това са двете качества и двете условия някой да може да влезе в небесния Йерусалим. И така Господ казва, ето ида като крадец, блажен, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол, та да не гледат срамотата му. Всъщност целта тук не е толкова да не ходиш гол и да гледат срамотата ти, макар че и това не е приятно. Въобще не е приятно. И ние много добре знаем това. Но е интересно, че ако в този свят само това е неприятно, оказва се, че и в бъдещия свят ще бъде неприятно. Но дали за същата голота става въпрос? И още, това е един от стиховете, които подигат темата за, така ще го нарека, за модата на небето. И се оказва, че на небето има мода или има различни облекла. Може да не са толкова много на вид, но са достатъчно, че да ги наречем различни. И самото облекло указва на статуса, който някой човек има в небето. И това някой да е блажен, има връзка с неговото облекло. И каква е връзката? Разбираме, че по някакъв начин е свързано с дрехата. По-надолу ще разберем повече за дрехата, какво трябва да й се пази, защото ако да кажем аз искам да бъда блажен и едно от условията е аз да си пазя дрехата, ако не знам от какво да я пазя, ако не знам как да я пазя, как тогава ще я опазя? И няма гаранция, че макар и да имам желание да си опазя дрехата, макар и да имам желание, доброто желание, и това е похвално, да бъда блажен, може и да не успея да покрия условието. И предполагам, че точно по тази причина Бог ме занима с тази тема. Между другото, бях малко изненадан, когато Господ спря вниманието ми точно на този факт. Пази дрехата си, за да не ходиш гол, та да не гледат срамотата ти.
По-конкретно ми беше интересно коя е срамотата. Коя е нашата срамота? Добре, ние разбираме, дрехата покрива нашата физическа срамота, нали? Никой от нас спокойно няма да излезе без гащи навънка. Няма как да излезеш и да не изпиташ неудобство и да не изпиташ срам. И по тая причина няма и да излезеш. Обаче се оказва, че това се отнася и за духовния свят. И така, първият ми въпрос, от който се разви и цялата тема, Бог е разви цялата тема в мене, по начинът, по който сега ще ви я представя, беше коя е срамотата ми. Преди малко казах, че в физическия свят знаеме коя е срамотата ми. Да ми се видят срамните части. Обаче, същото ли означава и в духовния свят? И още нещо. Тъй като Господ Исус Христос все пак използва тук притча, и притчата е да пазиш дрехата си, за да не гледат срамотата ти и да като крадец, какво е значението? Особено на думичката да не ходиш гол. Сега ще разгледаме още един стих в Ефесяни, 5 глава, 27 стих. За да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Това повдига малко покривалото относно това, какво по-точно трябва да пазим относно дрехата. Дали някой да не ни вземе дрехата или дрехата да бъде повредена. И от текста в Ефесяни разбираме, че става въпрос не, че някой ще ни вземе дрехата, но тази дреха може да бъде повредена. И ако бъде повредена, тя вече няма да изпълни условието, поради което аз мога да бъда наречен блажен и да имам достъп да вляза през тясната порта. И така, Господ така или иначе идва за невяста без петно и без бръчка. Без петно символизира липсата на грях, морална нечистота или вина, а без бръчка символизира липсата на духовно стареене, отстъпничество, слабост или скрити дефекти на характера. Сега обаче искам малко да разгледаме разбирането на евреите и особено на древните относно това, относно понятието гол. На няколко места се споменава тази думичка и искам да разбереме какво те влагат. Същото ли, което ние влагаме. Защото ние в нашето ежедневие, в нашето битие, под думичката гол разбираме някой да излезе без нищо. Ще го кажа малко по-жаргонно, дибидюс гол. Това ли е тяхното разбиране? Сега ще разбереме ключ за разбирането на думичката гол, а тя означава разсъблечен, непокрит, подолна дреха. Че взех значението на тази думичка от речника, на гръцките думи, и се оказва, че под думичката гол те разбират разсъблечен, непокрит, ама подолна дреха. Да, ако е само разсъблечен, ако е непокрит, все още може да означава без никакви дрехи, но има още едно значение и то дава определение, то ни дава идеята какво те имат предвид под долна дреха или да излезеш само по долна дреха. Всъщност и ние имаме тези категории, имаме долни дрехи, имаме, така да ги нарека, средни дрехи или риза и панталон. По него време те не са имали ризи и панталон, или по-точно ако са имали ризи, те са играели ролята и на панталон, и на риза, което означава, че тази риза е стигала долу до глезените. Но все пак това е била долната риза. И когато те са казвали за някой, че е гол, те са имали в предвид, че някой е излязал по долна риза. Той е излязал по долна риза.
И това се е смятало за срамно. Значи, ако някой от нас сега, в нашето съвремие, излезе по потник и слипове, говоря за мъжете, сега няма да говорим за жените, можем да го определим и това, но ако видите мъж на улицата по потник и слипове, не по бански, веднага за вас това означава, че е срамно. Ние го приемаме за срамно. Малко по-различно се приема, макар и пак за срамно, ако видиш някой на село по бански или в града, в центъра, по бански, макар и по потник, няма да е толкова срамно, колкото ако го видиш по потник и по слипове. Та значи, за времето си думичката гол е означавало точно това. И е означавало нещо срамно, някой си, който е гол, той е излязъл по долна дреха. Сега ще прочетеме няколко стиха, където се споменава, че някой е бил гол. И това е Марка 14 глава. Избрах на Луки този пасаж, тази случка. Ставаше въпрос за Йоан, апостол Йоан. Това е Марка 14 глава, 51-52 стих. И някой си момък следваше подир него. Ставаше въпрос за Исус, когато вече беше заловен от първосвещениците и го водиха към дома на първосвещеника. И някой си момък следваше подир него, обвит с плащаница по-голо, и те го хванаха. Значи под плащаница, разбирайте, връхна дреха. От сако нагоре. Значи, все едно някой било по сако, било с балтон или с яке, под това яке да бъде по слипове и по потник. Обвит с плащаница по голо, и те го хванаха. А той, като остави плащаницата, избяга гол. Разбирате, че Йоан е избягал по долна риза. Следващия пасаж, това е пак Йоанна, не пак Евангелие от Йоанна, 21 глава, 7 стих. Тогава оня ученик, когото обичаше Исус, каза на Петра: Господ е. А Симон Петър, като чу, че бил Господ, сега тук вече ще стане ясно какво се има в предвид. Точно ясно какво се има предвид за времето си под това някой да е гол. А Симон Петър, като чу, че бил Господ, препаса си връхната дреха, защото беше гол и се хвърли в езерото. Значи, бидейки гол, той е бил по долна риза. Но, за да не продължи гол, той си е препасал връхната дреха, облякал е, стегнал е с пояс и така се е хвърлил в езерото, за да отиде към Господ Исус Христос. Тъй като притчата обяснява духовни истини с примери от бита, нека търсим обяснението на думата гол и дреха. Описанието говори, че има духовни дрехи. Тъй като става въпрос за притча, която използва Христос, говорейки да не се види голотата ти, той нямаше в предвид физическата голота, но имаше нещо друго в предвид, имаше духовно значение и така вече слизаме надолу, за да потърсим значението на тази духовна голота. За целта четеме Колосяни 3 глава 14 стих. Вече стиховете ще ни покажат, че човек може да облича духовното си тяло в духовни дрехи. Колосяни 3 глава 14 стих. А над всичко това облечете се в любовта, която свързва всичко в съвършенство. Друг пример. Ефесяни 6 глава 11 стих. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. И така, Божието всеоръжие не се облича върху физическото ни тяло. Божието всеоръжие се облича върху
духовното ни тяло. И разбираме, че има различни видове духовни облекла. И те са в зависимост на това, което избираме да произвеждаме, да следваме с нашия вътрешен човек. И така, следващия стих, който искам да прочетем вече в Стария Завет, това е Исаия 61 глава, 10 стих. Предполагам, че вече на някой от вас Святия Дух е направил препратка. Почваме 10 стих. Ще се развеселя премного в Господа, душата ми ще се зарадва в моя Бог, защото Той ме облече с одежди на спасение, загърна ме с мантия на правда. Аз ще спра до тук, за да не се фокусира вниманието ви върху следващата картина, но ще се спреме на това, че той уточнява. Той ме облече с одежди или с дреха, и под дреха няма в предвид връхна дреха, има в предвид дреха до или в областта на риза и панталон, не говорим за долни дрехи. Значи, той ме облече с одежди на спасение и ме загърна в мантия на праведност или на правда. Така, предполагам, че вече започва да се оформя във вашето, в моето съзнание картината за не само за физическите образи, но и за духовните преобрази, които указват на нещо, в което трябва да бъде облечен нашия духовен човек. И сега вече много конкретно почва да говори за неща, които касаят нашето спасение, които касаят нашето място в духовния свят или по-точно в рая. Защото в рая има две места, в които можеш да продължиш съществуването си. Можеш да бъдеш във външната тъмнина, което е всичко извън стените на Небесния Иерусалим, пак е в рая, но и извън стените на Небесния Иерусалим. И можеш да бъдеш жител на Небесния Иерусалим. И така, тези, които се намират в рая, но не са в Небесния Иерусалим, те са облечени с одежди на спасение, които по някакъв начин изглеждат по друг начин, по който изглеждат мантията на праведност, в която са облечени тези, които са в Небесния Иерусалим. Да, те имат и одежди на спасение, това са долните им дрехи или под връхната дреха, но връхната им дреха, това е мантия на праведност. След малко ще прочетем и повече относно тази мантия. И така, Откровение 19 глава, 14 стих. И небесните войски, облечени в бял и чист висон, следваха подир него на бели коне. Кои са небесните войски? Не става въпрос за ангелите. Става въпрос за човеци, които са спасени, които са съвършени, които следват Исус Христос, облечени в бял и чист висон. След малко ще разберем нещо повече относно този бял и чист висон, защото всъщност това е материята на онази връхна дреха, онази мантия, за която Исаия казва, че Бог ме загърна в мантия на праведност. Това е точно материята на тази мантия и това е бял и чист висон. Четеме следващия стих, пак в Откровение, пак в 19 глава, само че 7 и 8 стих. Нека се радваме и се веселим и нека отдадем нему слава, защото дойде сватбата на агнето и неговата жена се е приготвила. И на нея се позволи да се облече в светъл и чист висон, защото висонът е праведните дела на светиите. Мисля, че даже няма нужда от много тълкования. Значи за висона разбрахме, че в него са облечени небесните войски. За него разбрахме, за тази дреха разбрахме, че това е дреха на праведност.
Но сега разбираме, че тази дреха е такана не толкова от Господ, колкото от нас. И тя е такана от праведните дела на светиите. Което означава, че ако един, ще го кажа в кавички, светия, ако той няма праведни дела, той няма да е изтъкал тази дреха. И ако той не е изтъкал тази дреха, той няма да има право да влезе през тясната порта, няма да се нарече блажен и свят. Да, той може да обитава в рая, но той няма да обитава в небесния Йерусалим. И тъй. Сега една друга основа ще положиме, паралелна с тази. С коя? С праведните дела на светиите. Четеме Римляни 13 глава 14 стих. Но, казва Павел, облечете се с Господа Исуса Христа и не промишлявайте за страстите на плътта. Защо пък избираме да положиме друг камък за основа? И това е да се облечеме с Господа Исуса Христа. Ще разбереме след малко. Четеме като поясняващ текст Матей 22 глава, 12 и 13 стих. И каза му, кой е този, който е казал? Това е царят, който направи сватба на сина си. Влезе да прегледа сватбата и какво да гледа? Някой си влязал на сватбата без сватбарска дреха. Всъщност сватбарската дреха беше поканата на царя към поканените. На всеки поканен той изпрати сватбарска дреха. Обаче, когато влезе да прегледа сватбата, вижда един влязал на сватбата без сватбарска дреха. И той се очуди и каза, четеме 12 стих, приятелю, ти как си влязал тука, без да имаш сватбарска дреха? Царя се очуди, защото беше заръчал да не пускат на сватбата. Ще го кажем в небесния Йерусалим. Да не пускат вътре, през тясната порта, да влезе някой, който върши беззаконие, който върши нечестие. Ти как си влязал тук, казва, без сватбарска дреха? А той, който беше влязал, мълчеше. Знам, че тук се подига въпрос, наистина как е възможно това? Възможно ли е да се постигне по някакъв начин? След като е казано, споделено е като факт, значи има начин, случвало се, но това ще го оставим сега, няма да разглеждаме тая тема. 13 стих. Тогава царят рече на служителите: вържете му нозете и ръцете и хвърлете го в външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. О, горко му! Червите ще го едат и огънят ще го гори. Не, няма се това в предвид. Няма се това предвид. Има се в предвид, че отиваме в Лука 13 глава да видим какво се има в предвид. 24 до 28 стих. Подвизавайте се, казва Исус Христос, в отговор на тези, които го попитаха: Господи, мнозина ли са, които се спасяват? Всъщност правим впечатление, че последните няколко месеца вече за трети път отварям тая тема. Малцина ли са, които се спасяват? Мнозина ли са, които се спасяват? Господ отговаря на въпроса по наистина специфичен за него начин, но дава точният отговор. Подвизавайте се да влезете през тясната врата, защото ви казвам, мнозина ще се стараят да влязат и не ще могат, след като или когато. Което означава, че преди да се изпълни този фактор време, когато, тези, които са се стараели да влязат, ще могат да влязат. Но идва един определен момент, когато тези, които се стараят, няма да могат да влязат. Защо? Защото ще се случат определени събития. И така, след като стане, ще го прочетем отново, за да свържеме текстовете. Подвизавайте се да влезете през тясната врата, защото ви казвам, мнозина ще се стараят да влязат и не ще могат. След като
стане домакинът и затвори вратата, и вие като останете вън, почнете да хлопате на вратата и да казвате: Господи, отвори. А той в отговор ви каже: не ви знае откъде сте. Тогава ще почнат да казват: ядохме и пихме пред тебе, и в нашите улици си поучавал. А той ще рече: казвам ви, не знае откъде сте. Защо не ги знае откъде са? Махнете се от мене всички вие, които вършите неправда. Всъщност, Господ на правилното време ще затвори вратата, защото тези, които са готови, ще влязат. А отвън ще останат онези, които не са готови. Правим паралел с притчата за 10 девици. И 10 бяха девици, и 10 вярваха в Господ, и 10 го бяха приели за свой господар. Обаче, едните не вършиха неправда, другите обаче вършиха неправда. И тъй, връщаме се към предния текст, Матей 22 глава. И царят, който когато влезе да прегледа, и какво да гледа? Някой влязал без сватбарска дреха. Казахме, че заложихме две основи. Първата основа, това е да бъдеш облечен в дреха от бял и чист висон, която е праведните дела на светиите. И другата основа, това е да бъдеш облечен в Господа. Обаче има пряка връзка между двата камъка, между двете идеи, между двете определения за дрехи. Има паралел между между дрехата на праведност и сватбарската дреха, която е Христос. Защото сватбарската дреха, която царят изпрати, това е Христос. Бог Отец изпрати Сина си, чрез който покани всеки. Ела на сватбата. Първо покани евреите, те се оказаха недостойни. Оттам нататъка Господ каза: проповядвайте и на езичниците. И апостол Павел беше призван да проповядва на езичниците. И той е, който каза, че когато се изпълни числото на езичниците, тогава отново ще има благоприятно време за спасение на евреите. Но все още е благодатно време, все още е благоприятно време и все още се спасяват езичници. Та значи, сватбарската дреха, която Бог Отец изпрати, това е Исус Христос. И който повярва и се кръсти, що смяташ, че когато се кръсти, тогава се облича в сватбарската дреха, явно пропуснах някой стих тук. Сега ще се върнем на Колосяни. Момент, дали съм го записал. Но ще го цитираме. В Колосяни апостол Павел казва, че извинявайте. Вие, които сте се кръстили, с Христа сте се облекли. Да, спасението е изработено без наше участие, но се приема и се реализира с нашето участие. И тези, които вземат участие, те вземат участие по един специфичен начин. Да, това не е единствения начин, по който вземат участие в това спасение, и това е водното кръщение. С волята си, с решение на волята си, с действията си, такъв човек потвърждава, че вярва в делото на Исус Христос на кръста и се съединява с Него в Неговата смърт, да бъде свободен от робството на греха, за да може да живее, за да върши Божията воля и да живее заради Бога. И така, Откровение 3 глава 18 стих. Това е обращението на Господ Исус Христос към пастира на Лаодикийската църква. То съветвам те, всъщност това е продължение на изречението на думите на Исус Христос, защото Господ му каза, момент само да възстановя, защото казваш: богат съм и забогатях и нямам нужда от нищо, то
да знаеш, че си окаян, гол, сляп и бос, беден си. Зато и казва, вече 18 стих четеме, без да го перефразираме, то съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, та да се не яви срамотата на твоята голота, и колори, за да помажеш очите си, та да виждаш. Значи и в Стария завет, и в Новия завет Господ се обръща към хората и им казва: елате и купете от мене. В Стария завет там Господ казва, или по-точно се обръща към гладните и жадните за Него и ги съветва да купят от Него вино и мляко, или да купят, да го преживеят, да купят присъствието му. Как се купува? С внимание. Така каза Господ. Това е Исаия 55 глава. Там Господ се обръща и каза: елате, купете без пари и без заплащане. И душата ви ще се насити с благо, когато ме послушате с внимание. В Новия завет Господ се обръща към бедният, а беден е този, който смята, че вече е стигнал върха на айсберга, че вече има всичко, и то го има чрез опита, който е натрупал, чрез знанието, което е натрупал, чрез позицията, която е взел, чрез това, което има той, или че това, което той може да произведе. Но Господ му казва: тъй като ти така разсъждаваш, да знаеш, че си беден. И те прави беден не защото не си спасен, а те прави беден начинът ти на мислене. Защото мислейки така, ти разчиташ на себе си. Някой си въведе такъв термин и много ми допадна. Себесправедност. Не себеправедност, което всъщност означава едно и също. Себесправедност. Или да се справиш от само себе си, а не с благодатта, която Господ ще даде. Видяхме как се справиха Адам и Ева с това, което имаха, без отделение от Божията благодат. Така, и Господ казва: купи от мене. Да, там той изброи злато пречистено с огън, там той друго, да помаже очите си, и нещо, което в случая разглеждаме и което ни интересува относно темата, това е да купиш от мене бели дрехи. И то с една определена цел. След малко ще разгледаме защо е необходимо и от какво ще те предпазят белите дрехи. И бели дрехи казва, за да се облечеш, та да не се яви срамотата на твоята голота. И така, вижте какво се получава. Този човек, поради начинът си на мислене, който е избрал доброволно, самоволно, се оказва гол в духовният свят. Той е съблякал дрехата си на праведност. Бил е облечен преди това с нея. Но е съблякал дрехата си на праведност. И Господ му казва: ела и купи отново такава дреха. Защо? Ами за да не се яви срамотата на твоята голота. Тук ще се върна на въпроса, с който Господ започна да разгръща тази тема в моето съзнание. Коя е срамотата на нашата голота? Срамотата или срамното за човека е да уповава на себе си, да уповава на своите си способности и ще разширя малко понятието да уповава на плътта. Това е нашата срамота. А ако някой подхранва в себе си такава срамота, ако някой живее въз основата на тази срамота, тогава духовният свят я вижда. И не само, че я вижда, те разбират, че това е срамно, но и се случва нещо по-срамно, ще кажа. Ще го оставим за малко по-надолу. Така че Господ му каза: купи от мене бели дрехи, за да не само да не се яви твоята голота, но и да не бъдеш на мястото,
което заслужават тези, които са облечени или по-точно са съблечени в своята срамота. И така, какво означава да купим от него бели дрехи? Как се купува? Какво означава да купим? Да купим от него бели дрехи означава да вършим волята му и да пазим заповедите му. Ако ще кажеш, защо пък точно това мислиш, че е да купиш бели дрехи? За целта четеме Откровение 2 глава 26 стих. И на побеждаващият и пазещият до край делата ми, ще дам на него власт над народите. Всъщност, тук Господ прави разлика между това да вършиш дела, които са от само себе си, и да вършиш неговите дела. Нали, правиме паралел с онова, което се казва в 19 глава на Откровение, че на нея се даде да се облече в бял и чист визон, който е праведните дела на светиите. И всъщност праведните дела на светиите, това са делата на Исус Христос. Това е да вършиш Неговата воля и да пазиш Неговите заповеди. Вършейки това, ние изтъкаваме дрехата на праведност. Не вършейки това, вършейки онова, което ние смятаме за правилно, а не това, което Христос смята за правилно, разбира се, ако се различават мненията ни, тогава вече ние не изтъкаваме тази дреха, ние се лишаваме от тази дреха. Сам Исус Христос, когато се молеше в Гециманската градина, каза: Отче, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша, но не както аз искам, а както ти искаш. Да бъде твоята воля, ама не както аз искам, а както ти искаш. Това е мотивацията на оня, който търси Божията воля и изпълнява Божията воля и с това изтъкава дрехата на праведност. И така, оказва се, че човек може да оскверни дрехата си, да върши едновременно и праведни дела, да върши едновременно и нечестиви дела. Оказва се, че човек нацяло може да се лиши от дрехата на праведност. Но Господ не иска да се вижда нашата срамота и не иска не само защото ще берем срам пред другите, но защото ще се смени нашата позиция в рая. И така, чета следващата мисъл. Голите не ги пущат в небесния Иерусалим. Те са изпъдени вън, във външната тъмнина, защото се вижда срамотата на тяхната голота или защото те са голи. След като са голи, ясно е, че се вижда и тяхната срамота. Външната тъмнина, макар и в рая, е срамно място. Така ли? Ти не си знаел, нали? И аз не знаех. Но се оказва, че това е срамно място. Сам Господ го заяви. Да не се яви голотата на твоята срамота. Ако не си облечен в такива дрехи, ти и аз сме в срамно положение. И това не го казвам аз. Защото повечето от нас, да не кажа всички, не считаме, че раят е срамно място. Да, обаче за небесните обитатели, особено за Господ и тези, които са в небесния Иерусалим, външната тъмнина, затова е наречена тъмнина и то външна, защото е извън стените на небесния Иерусалим, и от стените на небесния Иерусалим нататъка всичко е външна тъмнина. Разбира се, после се стига и до мястото, където е огънят, където е адът, където после се явява и втората смърт. Но от стените на небесния Иерусалим навън започва външната тъмнина. Сега просто не исках да ви натоварвам с излишна или с повече информация, но бях слушал обяснението на Стивън Хеджис относно понятията Хадес, Ад и Геена.
И той много добре обясняваше и даваше разбирането на това, разбирането, което имат евреите относно мястото извън стените на Небесния Иерусалим. Там вече не си в царството. Извън стените на Небесния Иерусалим. Защото се вади паралел, прави се апликация с физическия Иерусалим. Там има място, където червият не огасва, огънят не умира, но извън стените на Небесния Иерусалим, това вече, хората, които живеят там, те не са в царството. Да, те са поданици на царя, но те не са му царство. И така, ще завършим с пасажа от Лука 13 глава, 24 до 28 стих. Сега ще прочита целият пасаж. Вече сумирайки цялата информация, въз основа на това, което чухме, докато чета, разсъждавайте върху думите на Господ Исус Христос, който отговаряше на въпроса: Господи, малцина ли са, които се спасяват? Това е Лука 13, 24. Подвизавайте се да влезете през тясната врата, защото ви казвам, мнозина ще се стараят да влязат и не ще могат, след като стане домакинът и затвори вратата. И вие като останете вън, почнете да хлопате на вратата и да казвате: Господи, отвори, а той в отговор ви каже: не ви знае откъде сте. Тогава ще почнете да казвате: ядохме и пихме пред тебе, и в нашите улици си поучавал. А той ще рече: казвам ви, не зная откъде сте. Махнете се от мене всички вие, които вършите неправда. Там! Обръщам внимание на тази думичка. Там. Къде е това там? Там, където се води разговорът между Господ и тези, които са от външната страна на вратата. Мисля, че всички разбират, че това е рая, нали? Защото и Небесния Иерусалим се намира в рая. Там, казва Господ, ще бъде плач и скърцане с зъби. А не в ада поради червия. Да, и там ще има плач и скърцане с зъби. Но по друга причина. По причина, че червият не умира и огънят не огасва. Но тук, от външната страна на вратата на Небесния Иерусалим, там се провежда разговорът. Там, казва Господ, ще бъде плач и скърцане с зъби, когато, даже има и фактор време. И това е по причина, че когато видите Авраам, Исак, Яков и всички пророци в Божието царство, а себе си извъдени, изпъдени вън. И подвън, разбирайте, външната тъмнина. Това вън, това външната тъмнина е пак раят. И това е срамно място. Забелязахте ли отношението на Господ към тях? Махнете се от мене всички, които вършите беззаконие. Мисля, че думите достатъчно ясно говорят за отношението. И причината коя е? Защото се вижда срамотата на тяхната голота. И аз ти казвам, Боже, благодарим ти за това, че осветляваш сърцата ни, просветляваш ни чрез Твоето Слово, защото изясняването на Твоето Слово, Господи, просвещава простият. И който е съгласен, може да каже амин на Божието Слово. Халелуя!